Здравейте, приятели! Добре дошли на нашия пореден Серпак вебинар. Първо искам да благодарим нашия спонсор от Серпак. Както знаете и предполагам вече, аз съм Борислав Арабчев, SEO стратег в Серпак. Имам над 15 годишен опит в SEO, като специализиран в изграждане на стратегии, local SEO, брандинг и съдържание. Днес е поредният български вебинар на Серпак и сме много щастливи да имаме като наш гост днес тук Иво Илиев. Преди да му кажа здравей, ще го представя с някои изречения накратко. Иво Илиев има над 16 години практически опит в сферата на социалните мрежи и дигиталния маркетинг. Той е управител на агенциите Metamark, InteractAge и InteractiveAge. Също така той е богат професионалист с голямо портфолио в сферата на Facebook, Instagram и LinkedIn маркетинга, като е работил, помагал за активности на марки като Raiffeisenbank, Nivea, Generali, Ford, Nestle, Nokia и така нататък. Все впечатляващи брандове, вие всички сте ги чували и ги знаете. Иво е участник и организатор на множество събития в градове от страната. Консултира много бизнеси с дейност от България, Холандия, Румъния, Турция, Гърция, целия свят. Водил и лекции и workshopи в Икономическия университет Варна, Нов български университет София, Техническия университет Варна. Участва в някои от най-значимите събития по дигитален маркетинг в страната. И така, Иво, здравей! Здрасти! Тук. Привет! Привет и от мен, на теб и на всички, които ни гледат и слушат. Би ли започнал да ни разкажеш как навлезе в дигиталния маркетинг, как започна твоята кариера и развитие в тази област? Как започнах? Те минаха общо взето май около 16 на 17 години вече наистина. Стартирах с по-скоро не толкова като маркетолог, колкото се занимавах с веб дизайн и разработки на различни стратегии за интернет, реклама и така нататък. Няма да отекчавам, да навлизам в някакви сериозни детайли. Това, което може би е по-важното е, че така постепенно напред във времето се опитвам и се опитвах да се адаптирам към променящата се дигитална среда. И така виждам, че това е важно, тъй като освен мен и моите колеги и екипът и партньорите и най-вече клиентите ни също искат да се адаптират към нея, така че в последствие, когато SEO така се появи и се разви, то всъщност SEO все още се развива така или иначе в много направления, тогава това ми беше много интересна тема. Сега малко по-интересна са ми социалните медии. Преминават нещата към AR, VR, ботове, изкуствен интелект съответно и следващите теми, може би за мен, които представляват интерес за мен, ще са тези. Така че в общи линии това ми създава моят флоу, моят процес на адаптация, ми създава това, което ме мотивира и което ме кара да продължа напред. Това за мен е всъщност по-важното за тези години, които не са кой знае колко много. Още страхотно много неща имам да уча и всъщност и сега всеки един коментар в този лайв и в всеки следващ, всяка една среща са много важни за мен в пътя, по който съм поел и в моето изучаване на дигиталния маркетинг. Супер, това е страхотно и много се радвам, че си така гъвкав, модерно мислещи и динамичен, както са и самите маркетингови каналите, никога не са в застой, имат еволюция, да го наречем. Абсолютно, да. Трябва да изследваме, да предугаждаме понякога, доколкото можем, за да сме в крак с тенденциите и да сме успешни. Ако разчитаме само на стари лаври, на стари знания, това е равно на провал. Да, в общи линии, ако не можем до 1-2 години да се адаптираме към пазарите, в които работим, ние спираме да бъдем конкурентно способни и губиме позициите си, просто променят се нещата много бързо, така че абсолютно съм съгласен с теб, абсолютно. Значи сме на мнение, което е хубаво. Добре, днес ще говорим основно за Facebook, Instagram и
месенджер, аз съм подготвил няколко въпроса, като имаме няколко, които пък са зададени предварително. Имаш и много висок интерес към тебе и към това, което ти правиш. Предполагам, ще има и нови въпроси от чата, който е на живо, към YouTube канала ни. Ще се радвам. Да попитам, кое е най-новото, какво се случва напоследък с Фейсбук според тебе? Много се говори, че има промяна в алгоритъма и рича още продължава да спада. Това е с цел да се все повече хора да спонсорират, да влагат пари, за да бъдат видими в Фейсбук потока. Така ли е това според тебе? Какво наблюдаваш ти като тенденция? Всъщност, да, тази тенденция с намаляващия органичен рич, намаляващото достигане до аудитории без реклама, се случва във Facebook. Не мога да кажа също за Instagram, честно казано, но и там виждаме все по-сериозен shadow ban. Знаеме, че господин Мусери се премести, човекът, който създаде така рестрикциите в алгоритъма на Facebook, се премести сега в Instagram да оправя алгоритъма там, така че не очаквам нещо, кой знае колко позитивно относно органичния рич в Instagram, но смея да твърдя, че това е така, ако не са адаптирани добре нещата за съответния бизнес. Какво имам предвид? Действително органичният рич на постовете през Facebook страница намалява и е необходима Facebook реклама. Facebook рекламата е необходима постоянно. Да. Това е нещо съвсем нормално, съвсем в реда на нещата. Знаем и при Google, така и при други такива платформи. Това са рекламни канали. Но да не забравяме, че това е много малка част от присъствието във Facebook. Имам предвид постовете, които се публикуват през Facebook страницата. Тези постове, ако бъдат подкрепени и ако имаме 1-2 минутки, мога да споделя конкретно как биха могли да бъдат подкрепени, ние можем... Да. Полезно на аудиторията, на публиката. Абсолютно. Сега след минутка ще споделя, ако бъдат подкрепени всъщност тези постове от Facebook страницата, ние имаме възможност, и го казвам като човек, който вижда конкретни статистики, имаме възможност да увеличим органичното достигане с над 100% в рамките на период от около 2-3 месеца напред във времето, ако действаме последователно. Какво имам предвид? На последната Facebook конференция не случайно коментираха така наречените communities, общности. Това са продуктът, който отговаря за общностите, това са Facebook групите. Действително те работят добре за органичния рич и работят страхотно добре, но тъй като много от бизнесите, и ние се сблъскваме в практиката си с това, имат задръжки относно използването на групите. Защо имат такива задръжки? Защото ти да използваш само група, която си създал ти и е на твоята Facebook страница, не винаги и почти никога всъщност не е достатъчно и не е достатъчно ефективно. Ти трябва да използваш своят личен профил, твоят личен бранд, ако искаш, трябва да използваш, за да участва в други общности, други групи и да разпространява постовете на твоята Facebook страница. Ето ти го първият вариант, първият съвет. Освен това, тъй като видеосъдържанието действително е нещо доста така интерактивно и доста работещо, създаването на HD видеа в квадратни варианти под формата на тизъри и създаването на над 3-минутни видеа, защото имаме сега алгоритъм, касаещ видеоразпространението във Facebook, това също е нещо ново. Тези неща и разпространението им през watch партита в групи, в лични профили, профили на инфлуенсъри, други Facebook страници и така нататък, също вече създава един достатъчно голям колорит за разпространението на постовете. В момента около Facebook страниците бизнесът и някаква част от бранша е закостенял около време на публикуване на креативи, какви да бъдат креативите и така нататък. Да, това са важни неща, но тези неща отдавна са станали изключително малка част от общата картинка. И е крайно време да се заговори за другите, които са доста важни и стават все по-важни.
Тоест няма значение аз какво време ще публикувам, тъй като за мен е важно един и същи пост да го публикувам по определен начин няколко пъти подред. Да мога от 4 картинки аз да имам възможността да създам още 2 видеа. И всичкото това нещо като креативи да го вмъкна в адекватен постинг план с мисълта, че след като рекламата ми се появява по няколко пъти на ден на някои хора от моя таргет, би трябвало и органичните ми постове да имат същата честота на пласиране. И тъй като категорично смятам, че огромна част от бизнесите, не говоря само в България, имам наблюдение над САЩ и Западна Европа, имам наблюдение над Русия, огромна част от тези бизнеси все още се колебаят как да правят този органичен бъмпинг на постовете. Дали да публикуват един и същи пост и едно и също съдържание по много пъти. Определено това е начинът. И определено той работи. Не знам дали това е универсален съвет, защото ако сега кажа присъствайте в групи, това ще е универсален съвет. Но брандовете, които предлагат, да речем, луксозни стоки, имат един начин на присъствие в групи. Малките и локалните бизнеси имат друг начин на присъствие в групи. Хората, които развиват и персонал брандинг, имат трети. Така че оттам насетне нещата са много къстъм. И нали, ще се огранича до тук в отговорите си. Да, наистина, аз си мисля, че не всеки бизнес може да се развие собствена група и да я поддържа адекватно и добре, но има доста общностни групи, които са по браншови по раздели, както ти каза, където там за тях е важно да присъстват активно и смислено и могат да ги ползват много добре като промо-канали за своите продукти, услуги и така нататък. Всъщност, създаването на собствена група е страхотно и много полезно, когато имаш конкретна цел и тази цел е различна от това да продаваш. Да продаваш повече или нещо такова. Имаш конкретна цел. Имаш цел свързана с клиента ти, с сервиса около продажбата или с някаква допълнителна част от това да генерираш доверие, да създадеш доверие или да създаваш по-бързо решение за покупка. Така че това също е някакво направление, някаква отправна точка, която е важна и крие потенциал. Да, добре, благодаря ти. Беше наистина полезно това. Искам да питам и за една новост пак в промяна в Фейсбук. Скоро си говореше, че те въвеждат възможността за изтриване на кукита, което пък ще промени таргетирането на рекламите. Ти така как го смяташ? Това ще е проблем или пък просто ще смени начина, по който ще се изготвят реклами, аудитории и така нататък? Ами те сега... Да, абсолютно. Това се беше притеснително. Те така от време на време обичат да избухват с такива притеснителни неща. Натискат ги малко и по линия на GDPR и американско правителство и така нататък. Да. Сега, честно казано, ще видим първото къде ще е тая опция. Защото то сега в момента има и няколко начина да се защитиш Facebook профила и бизнес менеджера, ама голяма част от хората не ги знаят. Така че ще видим къде ще е тази опция, доколко ще е достъпна тя и какво всъщност ще ограничава. Сега в момента те имат относно Facebook Pixel едни настройки на кукитата, които се правят от бизнес менеджер в settings на data source-овете. Те са за first party кукитата. Като цяло, аз не съм много наясно технически с с кукитата като техническо средство, но това, което знам е, че мобилните потребители, които стават все повече, всъщност мисля, че над 80% от тези хора не могат да използват кукита, тъй като много от аповете за мобилни телефони, от апликациите, от приложения за мобилни телефони нямат такава, не използват технологията просто, не използват куките и съответно оттам, само това са едни 80% от мобилните. Мисля, че бяха и повече, даже 85 и 6, нещо такова. Другото, което знаем е там за блокърите и така нататък, но те имат и self-life тези кукита от 30 дни, т.е. срок на годност. След това, след 30 дни, т.е. self-life изтича и трябва да се рефрешнат. Така че
Като цяло това с кукитата смятам, че отдавна не е някакъв фактор. Ние затова и говорим сега тук през последната година за така наречения бранд форманс, човешки ориентирани креативи. Тъй като кукитата ще засягат ремаркетинга и ретаргетинга, то е последната част от целият процес на рекламиране на един бранд в момента. Сега, защото е лесно обясним, семинарно лесно обясним, се правят много семинари и лекции по темата и звучи много яко, защото там ти пишат срещу тези пари ще получиш тези продажби едва ли не. Но тези, които са минали по този път, знаят, че това е следният елемент. Преди това трябва да я направиш тая баница, преди да я слагаш да я опичаш, така че не смятам, че са заплаха някаква сериозна. В смисъл, Фейсбук, това е основният доход, няма да си го прецакат. Да, разбира се, няма да си отрежат клона, пък и да как. Абсолютно. Добре, Инстаграм става все по-интересен и все по-популярен, дори в България. Искам това да те питам, дали той все още се ползва масово за имидж или вече брандовете и по-големите фирми се ориентират там да продават през него? Какви са твоите наблюдения? Сега аз имам една такава идея от това, което с моите бизнеси съм случил и с бизнеси на мои близки и партньори и така нататък. Тъпо е, нали, ако трябва най-меко казано да се изразя, тъпо е ти да си в World Wide Web, в международна мрежа, каквато е интернет, и да си там локално. В смисъл, тъпо е, защото това са международни канали. Инстаграм е международен. От САЩ, от Филипините. Абсолютно. Тоест, след като ти тук имаш куриери вече в България, които могат да ти предложат международна доставка, дори могат да ти я предложат до другия край на света за 24 часа, не знам как го правят, примерно DHL го правят това. DHL са много добри, ние имаме клиенти, с които ги ползват и за целия свят реално. И за един ден, нали, скъпо е, обаче от Америка се правят такива поръчки, да речем. След като това нещо го има, ти нямаш причина да не използваш тези социални мрежи. Всъщност същото е и за използването им. След като те ги има, въпросът пред теб е дали да се чудиш, дали да ги ползваш, докато твоите конкуренти са решили да ги ползват и вече ги ползват от 2 години, да речем, или просто да ги ползваш, защото ги има. И това е, разбираш ли, Боби, това е като аз да си отворя бакалия и да се чудя дали да си сложа втората белка, месо с главни букви, на място, което имам и където мога да я сложа. Нали? Очевидно бих използвал това място. Нали? Бих го използвал де-факто. Същото нещо. Така че, Инстаграм е популярен, модерен е, преувеличава се много за него. В смисъл, за много хора е кофти канал. Не е нещо, в което да си загубиш времето повече от други неща. Ама то със всеки канал е така. Но е канал, в който всеки трябва да опита. И български, и немски, и американски клиенти имаме, които си продават в Инстаграм. Продават през лични съобщения, продават през шопа им. За жалост, тук в България сме толкова сбъркани административно, че този Инстаграм шоп сигурно няма го видим след 20 години. Нали, че тук цялата ни данъчна и социална политика става на бележки все още. Но в чужбина и в България нещата седят по един и същи начин. Инстаграм съществува и ти или си там, или се чуеш дали си там, докато конкурентите ти и клиентите ти са там. Все някой ще има там. Нали? Проверяваш проверяваш как да си там, така че да не ти яде от времето за другите ти канали, дето ти продават, дето ти плащат сметките и това е. Да, наистина прав си. Много добре го обясни, че той е една много голяма площадка, да го наречем трибуна, и просто е загуба, ако ти не си демонстрираш продуктите, услугите, това, което правиш. Просто трябва да се опитва всеки да си открие съответната аудитория, клиентите и така нататък, да предположиш тази много голям поток трафик от хора. Абсолютно. Аз се мислих днеска и даже въпроса днеска го подготвих това. Според тебе дали може да се сегментира, т.е. да кажем, този тип продукти върват много по-добре през Фейсбук да се рекламират, продават, а тези през Инстаграм. Има ли нещо такова разделение или това не е точно така?
Ами да, смятам, че има. Смятам, че Instagram си работи, работи за някои ниши, по-добре, за други хич не работи. Така че има го това разделение. Сега новият Explore елемент, който е там при търсачката, който включи и Shop секция. Има и много големи разлики от преди една година около хаштаговете. Не знам как ще се променят нещата, тъй като нещата там се променят бързо, според мен доста бързо. Тази мрежа расте доста бързо, но това, в което съм сигурен, е, че наистина някои бизнеси са по-окей за Instagram, т.е. могат да насочат повече ресурс там. Те веднага ще го усетят. Другото, което е, че там са инфлуенсърите по-активни към момента. Не само в Instagram, впрочем, в Twitter, в YouTube също са си активни инфлуенсърите. Тук говорим пак малко по-локално за България, да речем, и за някои части от света, но пак за някои бизнеси, инфлуенсърите там са по-активни. Примерно модните блогъри, фотографите, модели, нали? Има някои ниши, които са много окей за Instagram. Те са горе-долу вече ясни. Да. Има много въпроси, малко по-късно ще почна да ги задавам. Интересът е огромен, което е супер. Имахме и тук колегите ги сортират. Това са само два, но те са още 5-6 въпроса тук в документа съм подготвил. Добре. Третото, което казахме след Facebook и Instagram, искам да засегнем малко за Messenger. Ти си един от хората, който първи интегрира чат-бот към твоя профил, личен или фирмен, не съм сигурен. Преди още 1 или 2 години, доста отдавна беше, аз го забелязах. Аз известно бях доста скептичен към чат-ботовете, да съм откровен, тъй като всеки предпочита живата реална комуникация, връзка, някакси е по-човешка. Но пък от друга гледна точка, всеки иска бърза реакция и някакъв отговор. Много пъти човек, ако е с нещо ангажиран или пък вечер след работа или събота, неделя, няма кой да му отговори. И затова все повече се говори за чат-ботовете, че те имат своята роля, продават и така нататък и са полезни. Какво би казал ти за месенджери? Дали вече бизнеса ръчно да отговаря, ако има тази възможност, или ако няма, да си сложи чат-бот, за да активира, макар че виждам, че Facebook ги активира вече по подразбиране доста. Кое е по-ефективно и по-добре? Какво смяташ? При всички положения, чат-ботовете за мен са една много хубава възможност за допълване на неща, като да речем имейл маркетинга на компанията. Тъй като имейл маркетинга в последните години е нещо, което се ползва много масово. Съответно, когато един рекламен подход се ползва масово, той трябва да се реновира по множество начини, за да може аудиторията дори чисто психологически да му реагира адекватно. Знаеме как падат open rate-овете, то общо взето ние си говорихме за спада на органика при Facebook, той тук е нещо такова. Как спадат open rate-овете, клик rate-овете на мейлите, на мейл бюлетините, как ги филтрират по 100 000 начина, ако не влезе в спам, ще влезе в рекламни съобщения и така нататък на мейлбокса ни, което е проблем. При чат-ботовете имаме нещо, което се нарича broadcast и нещо, което се нарича user tagging системи. Broadcast-овете са също като имейл маркетинга. Значи, каква е идеята? Бота ти да събере аудитория от абонати, също както събираш при имейл маркетинга. След това, по време на събирането им, ти да имаш тагинг системата, с която да разпределиш абонатите по различни потребителски групи. Примерно хора, които са се абонирали, защото искат да получават това. Или хора, които са абонирали и са казали, че са някакъв друг тип потребители. Нали? Според каквото си искаш, каквото си прецениш, каквато ти е там фунията на потребителското поведение или на продажбения цикъл. Оттам насетне ти можеш да пускаш въпросните бродкастове, които има едни ограничения в момента за рекламни бродкастове, които ти влизат като нотификация в месенджер, в твоят месенджер. Тази нотификация за мен
е доста по-силна, отколкото ако ти влезе писмо в инбокса на почтата. Особено под мобилен телефон. Знаем, че нотификациите в Messenger са доста така видими, нали, през мобилния телефон, пък и не само, през десктоп версията, което ни създава предпоставки да мислиме как да събираме абонати. И тъй като, знаеш, преди години Facebook промоциите ги правихме в приложения, след това ги правихме в постове към Facebook страницата, нали, така наречените Facebook игри. Сега Facebook игрите, този, който е по-в час с нещата, си ги измества в Facebook бот, в Messenger бот, извинявай. И това нещо му помага той да трупа качествени абонати. Много е важно тези абонати да са качествени. Това, което обявиха на конференцията последната на Facebook за ботовете, ме кара да си мисля, че те ще бъдат наистина сериозен акцент. Ти си прав и за това, че Facebook ни дава опциите да създадем нещо като бот, който да реагира на някакви често срещани въпроси от клиентите. Тъй като наистина те искат да получат бърза някаква конкретна обратна връзка. Но това изисква да имаме човек зад месенджер. Също нещо и в Instagram. Ако видим, че Instagram започне да прави някакъв вид конверсия, която ни е важна за бизнеса, дори кликове в сайта, това е място, където можем да инвестираме време, средства, усилия и съответно някой трябва да седи там за Direct Messages системата. Ако няма жив човек, ботът не може да го допълни, естествено, но пък ботът може да намали разходите за живи хора, които да действат като ботове. Нали? В смисъл такъв, сега в момента автоматизацията, която Facebook предлага, е когато ти влезеш на таймлайна на Facebook страницата да ти изкочи техния си бот там, автоматичния, който да ти предложи варианти, нали, сценарии, което е готино. В смисъл, това ако трябва да имаш една централа с хора, трябва да имаш едва ли не, на които да плащаш, за да. Така, тези автоматизации, те са необходими. Даже на Световния икономически форум преди месеци точно за тях ставаше дума, защото те оставят без работа една голяма част от хората, които работят манифактурен тип работа. Да, така че профил и аз отговарям на въпросите на клиентите на запитванията, то се автоматизира и... Да. Но може би, извинявай, като скоба, ботът е много полезен, точно когато пускаш някаква кампания, идват голям поток от хора и той може да го поеме и това да им реагира. Който началните няколко въпроса, уточнения, промоции и други, той ще ги обслужи много добре, но както каза, може би хубаво човек отзад да следи, реален човек, който вече, когато се навлезе в някакви тънкости, по-конкретни неща и детайли, да може човека вече да поеме комуникацията, за да е тя по-адекватна и според конкретния случай да я насочва и да отговаря смислено. Всъщност, ако искаш да задълбаш ботовете, това ти е solution за целия фунел. Нали, т.е. от awareness до конверсията. Обаче нали, има ботове, през които можеш да си поръчаш нещо и да си го купиш през бота. Нали, да ти вземе там данни, да те съгласиш с политика за повери за всичко. Нали, обаче дали това е, защото това пак е инвестиция, пак изисква отзад да има оператор, програмист. Нали, ти си преценяваш. Това ти е още един от пакета solution, такива, пакета инструменти, които ти предлага екосистемата на Facebook. Ти си преценяваш, но е много сериозна възможност. Определено не за подценяване. Аз затова акцентирах на Facebook игрите, че се прехвърлят там, защото те са нещо масово, които го правят от най-малкия бизнес до най-големия. Нали? Това прехвърляне се случва и то е много ефективно. Заслужава се заради бродкастовете после. Нали? Ако аз през играта получа хора, които се интересуват от моя продукт Хикс, участвайки в играта, аз ги анкетирам и ги филтрирам и знам, че те се интересуват от Хикс. Може да са 5 човека, обаче после като им пусна бродкаст, един от тях със сигурност знам, че ще купя, а този бродкаст не ми е нещо скъпо в момента. След време ще стане доста скъпо. След време конкурентите на някои бизнеси ще са били там с месеци, ще са си генерирали една стабилна аудитория от абонати за бота и ще имат позиции. Така че... Тоест пак първият печели, колкото по-рано се ориентира човек да си подготви стратегията... Тази игра, това е, да. Това е. Супер, печели. Много, много полезно, много ми хареса. Смятам, че и за хората е полезно. Надявам се. Почнаха да ни затрупват с въпроси. Да. Няколко въпроса и после това, което аз съм си подготвил.
според теб задължително ли пускаме платена таргетирана реклама в Facebook и Instagram? Оде говорихме, че това за един сериозен бизнес, който иска да се налага и да бъде видим, може би още сега може да отговорим, че е вероятно задължително, но втората част на въпроса е как е по-ефективно, дали да е масирано за някакъв конкретен период или кампания, или пък да е постоянно с по-малък бюджет, но регулярно, примерно за цялата година да върват реклами. Как е по-удачно? Да. Сега, тъй като Фейсбук е просто рекламен канал, както е местния вестник, градския вестник, радиото и така нататък, нали, ти, ако си един малък бизнес, най-вероятно си местен, най-вероятно или регионален, ти се преценяваш кой канал те устройва най-добре. И това, което остане, нали, за Фейсбук или за някъде другаде, ти е експериментален някакъв бюджет. Защото в другия случай ти трябва да имаш някаква статистическа данна, някакви данни трябва да имаш, за да стъпиш на този канал сериозно, нали, и да търсиш инвестиция. Сега, тук има един проблем, че бизнесът търси как да продава и му се обяснява как да продава насам-натам. За мен има една част от бизнеса, която е по-интересна, тая, която търси как да купува. Защото преди да тръгнеш да продаваш, трябва да купиш. Нали? И това се нарича в бизнеса инвестиция, всички го знаем, това нещо не е нещо интересно. И в нашата работа основната идея е не да обясняваме на хората как да продават във Facebook или в Instagram, а как да си купят правилния канал, правилната реклама, правилния креатив и така нататък, за да продават после. Т.е. как да правят инвестиция. Как да си купят внимание и интерес към тях. Точно така. Значи, определено ти, ако имаш едни $2 или $1 на ден, да рекламираш през целия месец, всеки ден от месеца, може би не е вариант. Може би не е вариант като цяло да рекламираш в този канал. Но има няколко теми на размисъл, които ще поставя тук, за да отговоря на въпроса. Първо, кой е казал на някой, че трябва да продава всичко в Facebook или в Instagram? Няма такова нещо. В Facebook и Instagram ти продаваш това, което смяташ, че хората там ще купят. Да. Хората там имат специфично поведение, те не влизат там за да купуват, те влизат там за да общуват. И ти трябва да знаеш кое ще е това, което да им продадеш. Това ти е офертата, която ти е важна. Второто, значи не предлагаш всичко в този канал, предлагаш конкретни неща. Второто, не го предлагаш на всеки. Ако не си познаваш аудиторията и малък да ти е, голям да ти е бюджета, няма значение. Ако се я познаваш, има голямо значение. Ето нещо, нали, което нали, всъщност, де да знам, тези неща де-факто сега ще са за този алгоритъм, дето в началото говорихме с тебе за ограничаването на рекламите. Ще може човек да гласува в една анкетка и край рекламата му се смъква и се смъква качеството и спира да има рич, а цената й се увеличава. Нали. Трето нещо е конкретно, къде ги водиш, лендинг страниците ти какви са, това и за SEO е важно. Изключително важно е и в Facebook. Нали, линкбилдинга, който правиш за Google, става важен и за Facebook. Това нещо го обявиха съвсем наскоро. И вече да изясниш сервиса около твоята услуга. Нали, целият сервис, гаранции, застраховки и така нататък, и така нататък. Тези неща са много по-важни от това дали да вложиш 5 лева или 10 лева в Instagram. Важно е за какво ще ги вложиш. Защото ако кажа рекламирайте периодично, утре някой ще ми се разсърди, ще каже, аз рекламирах периодично, пуснах всичките 600 продукта в Instagram и нищо не купиха. Нали сещате, че вие казвате на един бот от тези 600 продукта да ви избере 3, които да покаже на Петко Петков от Ябланица. Нали, примерно. Петко Петков, може би в момента е с децата си някъде си ядат сладоледа и гледа да не паднат в някой шадраван да се ударят и си цъка из Фейсбук и гледа, че там неговата приятелка Минка се е оженила и вижда вашите трип от 600 продукта. Какъв е шансът Петко изобщо да се интересува от всичко това? През това време Фейсбук ви взима пари. И дали са много, дали са малко, вие си решавате. Така че картинката е много повече от това. Нали, съжалявам, че не мога да съм конкретен, но... Да, казусите са много индивидуални, всеки си има така че нали, не може да отговорим за всички случаи наведнъж на куп. Ти си прав. Да. Но това са нещата, за които Фейсбук ще пусне алгоритъма си за оценяване на рекламите.
сега под секрет да ви кажа, че за България скоро няма да го пусна, защото според мащабите на Facebook България се води low conversion там. В смисъл няма достатъчно дейта, за да го прави това нещо, така че скоро няма да ни удари тук на местно ниво, но на международно ниво, защото нас това ни интересува в крайна сметка. Какво продавате? Конкретна оферта трябва да имате, не всичко да продавате. Конкретни аудитории, динамични аудитории, сервиса около услугата да е много ясен, лендинг страница и линк билдинг. Това са нещата, много са важни, стават все по-важни. Да. Добре, това ми хареса, тъй като аз смятам, че, нали, както каза, не може да сипиш всички продукти, решаваш си най-добрите ти 3-5, които показваш тях, или 10. Обикновено дори в един голям магазин има топ продукти, които са най-продаваеми. 10 продукта, всичко друго е, да кажем, пълнеш около тях. Сега ти можеш да изсипеш, извинявай, че те прекъснах, ти можеш да ги изсипеш, но когато имаш един доста сериозен голям месечен бюджет и ги изсипеш, той ти е последната кампания, която правиш. Нали? Първо трябва да имаш конкретните оферти, ако имаш пари за още, ако имаш няколко хиляди евра на месец, примерно, ще си направиш, ако искаш, за целия си продуктов каталог. Защото като правиш за продуктов каталог реклама или динамична реклама с динамични аудитории, тези динамични аудитории трябва алгоритъма да се изучи откъде да ги вземе, от кои други аудитории да ги вземе. Нали? И ти първо трябва да спознаш твоята си аудитория, сигурната ти аудитория купувачи, и с каква оферта да ги заребиш, да ги хванеш, чак след това да мислиш за... Нали, защото всички казват, ремаркетинг, искам да правя ремаркетинг. Нали? На какво ще правиш ремаркетинг? Ти нямаш хора, на които да правиш ремаркетинг. Да. С какво? Нали? Ти имаш извадка средностатистическа, която статистически значима, не от 3 човека, ами от 3000, за да оформиш профила на твоя купувач. Там има един изкуствен интелект, който решава в динамичната реклама, има един изкуствен интелект, който ти решава какви да са на кой човек да ти пусне рекламата. Той ти решава как да ти се движи бизнеса в този канал, едва ли не. Нали? Това определено за мен е рисково да го оставиш само така. Защото ремаркетинга, нали, изглежда лесно обясним, полезен и ти се струва яко, защото се обяснява като реклама за продажби. Нали? Да, тя може да е реклама за продажби, за конверсията наречена продажба, но нали, не, това е последното нещо, нали? Много въпроси. Другия въпрос. Христо ни пита, отскоро Фейсбук въведе нова система за обратна връзка, която може да даде до забрана за рекламиране на фирми, ако те ни поддържат едно добро ниво на удовлетвореност със своите клиенти. Тоест клиента може да изпраща директно на Фейсбук да изрази потребителски как е живял поръчката от тази фирма и така нататък. Има и вече активно кратко проучване, което потребителят, като завърши покупката, която е инициирана през Facebook, дава своите преживявания, как са били. Всъщност точно така. Може да има някакъв негативен или пък положителен ефект към твои клиенти и проекти, или как се отразява това реално, или как би могло да се отрази? Това преди малко аз го споменах. Значи какво става? На потребителя му се появява една анкетка с 3 емоджита. Едно усмихнато, едно така наравно, и едно разочаровано, и ти само кликваш и това е сигнал. Всъщност много сигнали ще се ползват за това нещо и изглежда доста страшно, но пак казвам, за България няма достатъчно дейта. Нали, единствено се притесняват наистина тези мега шоповете в интернет, които дори за тях смятам, че няма да има дейта, доколкото така сме си говорили с тези хора, тук България не им е все още интересен пазар. Те дори много трудно програмите им за бизнес и за маркетинг се случват тук в България, защото още няма достатъчно адекватни инвестиции в този канал от българския бизнес, което, нали, примерно наоколо се случва. Но тези неща, които преди малко казах, точно те отговарят на този въпрос. Като ако рейтингът скоро ще има, аз даже мога да кажа сега един адрес, където собствениците на Facebook страници се проверяват тези рейтинги. Адресът е Facebook. Само че не знам в чата го напиша дали ще се вижда, така че го кажа. facebook.com/ads като реклами, customer като клиент, долна черта, feedback. Customer feedback с долна черта. Влизаш там
и най-вероятно ще напише, че страницата ти има прекалено малко дейта през пиксела ти, за да може да ти определи някакъв рейтинг по тяхната тая новата система за оценка на рекламата. Така че смятам, че на локално ниво няма притеснения, на международно ниво има предизвикателства, да, но в крайна сметка, ако ти имаш, както казах, тази оферта, имаш добро проучване на аудиторията на ниво awareness, горната част на фунията, ти си окей. Да. Няма как рекламите ти да загубят качество, защото ти не ги пускаш на солю и пули, нали? Не ги пускаш ги на твоите хора, които са ти за бизнеса. Между две точки и една точка имаме наказание, нали, за този рейтинг. Между две точки и една точка имаме наказание, което ни ускъпява рекламите и ни намалява рича на рекламите. Честно да ти кажа, и тук малко нещата все още не се случват точно така, както са го описали, така че ще видим. Да, но това е полезно. Бизнесите да си имат обратна връзка, кое могат да подобрят и да имат по-ниски цени за реклама и по-висока ефективност. Абсолютно. Глобалната идея. Много добре. Чакай, че въпросите приждат тук на талази. Пак питат за новия алгоритъм за новините във Фейсбук. Монев ни пита това и по какъв начин малките сайта могат да оцелеят. Какво трябва да правят? За новинарските сайтове може би става въпрос. Той казва малките сайтове в новини. Не съм сигурен дали новините... Newsfeed може би. Да. Всъщност няма значение дали сайта е малък или голям, важното е да се води, висококачествен. Първото нещо, което според мен е добре, за малките сайтове, големите няма значение, да си направят интеграцията на пиксела и да си направят верификация на домейна. Това става през Business Manager. Да. Тоест на business.facebook.com може да се направи такава една регистрация. Може да се консултирате с професионалист за тази регистрация, как да се случи. Това е нещо. Второто нещо, малките бизнеси могат да инвестират в Facebook реклама. Има автоматизирана Facebook реклама, направена за тях, за малък бюджет, за ефективно разпространение сред аудитории, които бот на Facebook би могъл да ви създаде, но можете и вие да си концентрирате според демография, интереси и поведение. Така че Facebook предлага този инструмент Automated Ads, като си влезете на таймлайна на Facebook страница, ще го видите. Просто малкият бизнес трябва да има културата да инвестира в тези дигитални канали, където са неговите клиенти. Facebook е такъв канал в България. Facebook бих казал, че може би единствен такъв сериозен канал в България. Да, и за Instagram се говори, но смятам, че за България тук на местно ниво все още не е толкова силен, колкото Facebook, освен ако не говорим за някои конкретни там бизнес ниши. Нали? Но те са малко тези бизнес ниши. Да. По-масовото е Facebook като дигитален канал. Просто това е хубаво място. По някой път Google е по-добрия канал за някои бизнеси. Нали? По някой път табелата пред блока е по-добрия канал от Facebook и Google. Това никой не знае човек кой канал ще проработи най-добре за... Така. Борислав ни пита, според теб с какво си обясняваш слабото проникване на WhatsApp за бизнес в България, който не знам, че пак е на Facebook? С мобилните оператори и всъщност екипа на Viber в България, той е доста активен. Да. Смисъл беше активен с мобилните оператори, честно казано. На времето, когато WhatsApp се появи като така сериозна конкуренция, Viber предложиха на мобилните оператори разни схеми с плановете и така смятам, че се популяризира през рекламите, телевизионните и т.н. на мобилните оператори. Аз лично, честно да ви кажа, не съм почитател на Viber, не съм почитател и на Skype, но ги използвам, тъй като някои наши клиенти общуват през тези канали. За България това смятам, че е причината. Да. Благодаря ти. Един мой въпрос, който аз съм подготвил, за да ни изгори, после, че не знаем какво време ще имаме. Аз бързо ще отговарям. Добре.
Много се говори напоследък, ти беше пускал някои постове и анализи за инфлуенс маркетинга. Той има ли почва у нас? Тоест, развит ли е в някаква степен и дали има истински инфлуенсъри, които продават, които носят ефективност? Какво смяташ? Да, има страхотни хора. Има страхотни хора, които са много добри инфлуенсъри, ако така можем да го наречем. Хайде да го наречем лидери на мнение или лидери като потребители. В смисъл, на мнение като потребители, наричат ги opinion leaders. Има и големи бокуци, няма какво да се лъжем. В смисъл, това е навсякъде. В всяка една ниша се случва това, така че смятам, че си има един бърз съвет, който така смятам, че е универсален. Ако инфлуенсърът, с който мислите да работите, показва, че е готов да работи за всеки бранд, на всяка цена, просто помислете отново дали изобщо да го ползвате. Аз много сериозно анализирам през последните месеци, стана вече година, микроинфлуенсърите, така наречените, нишовите инфлуенсъри, по-конкретно opinion leaders. Оказва се, че една Facebook група по някой път може да ти е много по-голям инфлуенсър, отколкото някоя готина маска. Зависи. Много зависи. И там много зависи, много трябва да се внимава, защото инфлуенсърът като инфлуенсър ти е още един канал, както Facebook рекламата, примерно, ти е канал, за инвестиции. Инфлуенсърът може да е човека, дето ти влиза в офиса. Най-вероятно оттам трябва да започнеш да ги търсиш. Тези хора, дето ти влизат в офиса, в магазина, тези хора са ти най-ценните инфлуенсъри, защото те са ти най-силни opinion leaders. Персоналът ти може да е инфлуенсър. Ти самия може да си инфлуенсър на твоя бранд с твоя personal branding. Така че всичко това дава страхотни възможности и може да те обърка жестоко, да ти докара страшни кризи, къде си дадеш парите. Още взето мислиш винаги така някак клиента какво ще ти подскаже в тая тема. И дали той всъщност не ти е инфлуенсъра. Най-често там е. Да, тук в тази връзка си мисля. Примерно ние в България нямаме както Ким Кардашиан за един пост, когато взима 6 цифрени суми. Да. Но примерно съм виждал Азиси и Николета Лозанова в Инстаграм, когато снимат с небрежност с кутия цигари, знае за коя марка става въпрос. Те естествено ги рекламират, но ако човек си намери точните за него хора, както каза, ако си в фитнеса, с фитнес добавки или пък нещо, упражнения, програми или пък храни или дрехи, хора, които не са чак толкова високо ниво, но пак имат някаква стойност и са уважавани и ако работи с тях, смятам, че пак може да си докара добри резултати и ефективност. Да, зависи какво търсиш, каква ти е целта на този канал. Дали е имидж? Масово в цялата държава може да вземеш най-високото лице, което да го покажеш на всички, но ако е по-нишов, вече търсиш някаква по-нишова фигура. Аз съм убеден, защото и периодично и с Николета сме работили и виждам как някои постове много силно могат да повлияят на ефективността, т.е. да ти възвърнат инвестицията. Не изключвам никой канал, не изключвам никой инфлуенсър. Смятам, че проблемът при много от светските личности, които са инфлуенсъри, е, че няма кой да ги консултира, или той има кой да ги консултира, но примерно няма време, възможност или желание да бъдат консултирани как точно да направят контента. Много често проблемът не е от инфлуенсъра, а от контента, който е пуснал, от съдържанието, от техническия начин, по който го е пуснал. Виждал си у нея снимки в Инстаграм, където като кликнеш да видиш таговете, то не остава снимка. То наблъскано с тагове. Какво точно рекламира? Аз наскоро гледах, не знам дали ще ми повярваш, ще го покажа после. Снимка, където се рекламират бебешки стоки, еротично бельо, алкохол и какво ще беше, не знам. Фотографски услуги. Това е идиотско. Не, това е инфлуенс маркетинг, някои хора така го наричат. Аз смятам, че е странно. Смятам, че може би е доста идиотско. Различни групи хора, които ти ги наблъскаш в едно, което... Това, че няма лоша реклама, да знам. Има лоша репутация, която много често рекламата ти я разпространява много бързо. Така че трябва да се внимава с тези неща, просто набелязваме ги, Да,
трябва да има логика, да има някакъв баланс. Не можеш да ангажираш Лазар Ангелов да ти рекламира цигари, при положение, че той е фитнес лице за здраве, красиво тяло, за добро хранене и така нататък. Затова казвам, че ако инфлуенсърът ти покаже, че е готов да работи с всеки, нали, в крайна сметка ти наемаш инфлуенсъра преди всичко. Аз не знам кой какво си мисли за инфлуенсърите, но той трябва да ти прави вирусна реклама от уста на уста, която да е позитивна, положителна, смисъл да е положителна за твоята репутация. Преди всичко ти наемаш инфлуенсъра за това, не за да продаваш повече по дяволите. Ти го наемаш за това. Нали? Оттам след ти си правиш сметка първо за това, после за всякакви други работи. Така че, нали, определено, да, ти си прав, абсолютно си прав, нали, за Лазар. Ето, нали, ако обаче Лазар реши да рекламира цигари, аз знам, че той ще го направи с професионалните фотографии, с достатъчно професионализъм, но няма да е окей. Нали? Имиджово няма да е окей. Има си аудитория, която го харесва точно къвто и каквото прави. Изнъж, нали, той прави нещо съвсем коренно различно, което е в разрез с неговото верою и това трябва да си... Проблем е това. Това е голям проблем, защото вниманието много лесно го привличаш. В смисъл, можеш да си по здравословното хранене и веднага да привлечеш внимание с една кутия цигари, която показваш, че ти харесва, нали, там си написал в пост, както ти каза сега. Обаче вниманието не струва нищо, ако не се конвертира в доверие. Ако не създава доверие, ти не можеш да се движиш надолу по фунията. Доверието ти прави продажбите, не вниманието. Това е проблемът. Да, супер, много добре го каза. Сега има много въпроси, почвам ги набързо. Добре. И че накрая ми забавя въпрос, който ще е доста. Да. Сега. След скандалите в Кембридж Аналитика, корпоративния сертификат на Apple и така нататък, доверието в Facebook намаля. Как смяташ? Дали още ще намаля или те понеже взимат мерки за по-добра сигурност и така нататък, до някъде ще го тушират този проблем? То доверието към Facebook постоянно намалява, няма да спира да намалява, няма да спират, това ги кара да се ориентират как да се променят. Ще видиш как утре като Facebook Newsfeed да стане само в сторита и всичко е бродкаст, подкаст, лайвкаст и тези watch партитата и групите. Ще видиш Facebook като разбие нишово своят фид в множество фидове и се превърне в един подобно на TweetDesk социален канал, как цялото доверие ще се върне отново да е така, както изведнъж се е намалило. Аз съм убеден, защото години наред наблюдавам какво правят Facebook. Убеден съм, че точно това на тях много им харесва. Това им е най-готината обратна връзка да се развиват. Когато нещо негативно се случи, защото много добре го използват след това, нали, в своето развитие. Те си имат Instagram, така че и Messenger, така че да не ги мислим тях, няма проблем. Добре, другия въпрос стрелям. Ивета пита, има ли статистика колко често се поства за максимален рич в Instagram и дали се разчита само на хаштагове при органик канала? Да, сега при всички положения не само на хаштагове, защото при хаштаговете си има специфики. Instagram ботът вкарва категоризирате по типа хаштагове, по които най-много примерно публикуваш, ще правите shadow банове, какво ли не. Не е достатъчно определено. Рекламата в Instagram ти върши работа с идеята да имаш някакъв активен бутон за конверсия, но и в Instagram нещо, което много работи е, ако не създаваш контент през своя канал, а в каналите на другите хора. Даже наскоро си говорихме надълго и на широко, тук вече 2 събития подред правим, в които си говорим за това, ти да намериш в Instagram хаштагове, от тях да откриеш хора, които пишат по тях активно през Explore частта на Instagram и да пишеш коментари под постовете на тези хора. Има една стратегия, казва се стратегията за $80 на Гари Вайнерчук, която мен много ми харесва. Изпробвали сме на практика и в повече случаи работи. Потърсете я в интернет на Гари Ви или Гари Вайнерчук. Гари Ви.
Тоест се сближаваш с хора, които са в подобна област и с подобни интереси или... Ами да, всъщност ти намираш няколко популярни хаштага и трябва по тях да намериш един определен брой постове, с които да общуваш, ама не като спам, нали, примерно да пуснеш някакво емоджи или нещо такова, ами да напишеш някакъв коментар стойностен, нали, към това нещо. Така увеличаваш последователи, увеличаваш и енгейджмента си. Това е една много добра стратегия, много добре работи, обаче изисква време. И тя в някои случаи не е приложима също, но бих казал, че е доста така по-универсална от други стратегии. Така да го кръся. Но само с хаштагове определено не става. Определено те са много готин ресурс, но определено не става само с тях. Добре, сега ще задам един последен въпрос, защото след това е нашият забавен въпрос, който е с награда. Андрей ни пита, Instagram въвеждат Paid Partnership Post за платени публикации при инфлуенсърите. Планира ли си подобна функционалност в Facebook групите, предвид това, че админите ги управляват строго и те модерират кое да излезе, кое не? Някакъв еквивалент такъв, знаеш ли да има или дали да се подготвя? Ами сега те имат си paid partnership. Значи ако потърсите в Monetize Branded Content в Facebook, Help би трябвало да излезе. Нали знаете, че всичкото това, тези, които работят с инфлуенсъри, знаят, че това се нарича Branded Content. Да. Значи точно Monetize Branded Content може да го потърсите в Facebook Help. Има Paid Partnership Posts в Facebook. Има си ги. Нали. Те са с... нали знаеш как излиза спонсорд лейбъл, че под името там на Facebook страницата или на човека, там излиза отдолу едно спонсорд. Тук излиза Paid такова надписче и по това може да бъдат познати. Сега, всъщност, вече има там и спонсориране на тези, само че нали, тези партнершип програми зависи за коя държава, общо взето, защото има ограничения, но има го и във Facebook това нещо, да знаете. Добре, супер. Сега имаме забавен въпрос, както всеки път, който е една илюстрация и който от нашата аудитория даде най-интересна, забавна текст към картинката, ще получи безплатен билет от Иво за неговото ново събитие, което ще бъде през есента. В София. Да, в София. Така че помоля колегите да пуснат в онлайн чата изображението. Пуснато е. И очакваме вашите предложения. То по-бързо. Вижда ли се? Ами, само да погледна и аз. Чакаме за най-забавни и най-интересни предложения. Текст към тази картинка. Само да погледнем какво има. Има таралеж. Има таралеж на картинката. Започнаха спящи си играчки. Другото е онлайн не спим, само си кокорим. Всъщност, Иво, в публичния адрес можеш ти да ги виждаш. Най-забавното според тебе, смятам, че е редно ти да го избереш и харесаш кое е най-забавно. Чакай да видим. Твоето събитие. Ето, пускам ти го. Да, аз съм там. Супер. Спящият си играчки е готин. Онлайн не спим, само се кокорим. Да. Спящите си играчки на мен ми хареса много. И на Десислава е интересно. Too much Facebook updates. Да, и аз така. Значи той е знак. Това предполага, че е Ален, нали? Да, това е Ален, нашия син, и той се е прегърнал колата и си е заспал с нея. Това кола ли е, не знам. Конкуренцията спи, ние не. Мисля, че и ние спим в случай. То доста... Събирам се ли за игра с батковците, е много близко до реалността. Да, много реално.
Ами, понеже времето ни свършва, предлагам Иво да избере най-забавния текст, който когато съм спи споделя, как за гърбом. Да, ами, вижте, аз тук всичките много ми харесват. Освен когато пораснеш прекалено бързо игри без край. Благодаря ви, хора, много забавни са. Наистина трябва да избера един, така ли? Да, един избираш, който ще получи билет за твоето събитие безплатно на есен. Опитвай да игнорираш имената, понеже те се виждат, нали? Просто това е забавна игра, такава. Не се. Момент. Това, което... Много, да. Смисъл, аз харесах 3. Добре, хайде да направим така. Да дадем 3 такива награди. Това вече ти определяш, тъй като събитието е твое, ти го организираш. Ако смяташ, че има не един, а 2 или 3 победителя с най-добри положения, можем да го направим. Да, предстои ни живот и здраве наистина през есента. Още не знам кога, за жалост. Събитие Brand Formance на Presenting, където ще се концентрираме в няколко социални мрежи. Така присъстват в няколко социални. В София ще е това. Сега, тези, които наистина бяха много, може би най-забавните, спящият цигарачки ми харесва определено. Крис Михайлов е първият. Ту-мъч Facebook updates определено. Така, напомни ми за мен. Така. И гледай сега как. Още, тук даже ми хареска и това. Виж какви трудни ги пуска, да не може да избере. Да, бе. Да. Добре, айде нека да има един за Зуки. Когато Зуки спи, пускаш как зад гърба му. Определено. Макар че конкуренцията спи, не също ми хареса. В техния детски свят го има това нещо, нали? Крис, Десислава и Зазуки този, Ивета, така ли? Да. Добре, хайде нека и на Борислав да дадем, тъй като определено ми хареса, знаеш за какво ми напомни? Че докато Ален спи, батковците дискретно идват и му взимат някоя играчка, за да я поразгледат, така да се каже, да си направят някакви така занимания с нея. Вече той и двамата батко са конкуренция в случая за играчките. Така и определено ми допадна, така че окей, нека да са 4. Значи, молбата ми е, хора, нали слушате още, молбата ми е само когато дойде презентинг да ми напомните, аз ще ви запиша в платформата ни там за билети, но само да ми напомните, да не стане някакво объркване. Аз ще ви запиша и сега, но така да ми кажете, за да просто да не се объркаме, тъй като става дъндания с тези билети и работи и неща. 4-мата. Окей, добре, нали? Да, идеално. Приключваме последен въпрос. Според теб, какво е бъдещето на целият този дигитален маркетинг с тези няколко канала, които обсъдихме? Какво ново може да очакваме и как да планираме наши стратегии за бъдеще? Или няма лесен отговор на това нещо? Със сигурност няма лесен отговор. Според мен, бъдещето е конкретно, защото всичките проблеми идват от там. Това са канали, които могат да генерират страхотен awareness, страхотно внимание към нашия бранд. Наистина много бързо. Нали, казват, няма лоша реклама, може да е кофти внимание към нашия бранд, в смисъл някой да ни е нахейтил и нали, виждали сме го, правили сме го. Да. Проблемът е единствено в това как конвертирате не продажби, не някакви такива простоти, как си конвертирате вниманието в доверие. Това е проблема в тези канали, защото те са масови, използват се почти безплатно от всякакви хора и не може всичките хора да ни харесват. Затова много е важно това. Мислим за това. Да, знам, че е много такова някакво абстрактно, но нали, търсим някакъв такъв универсален съвет за 5 секунди, това е за 5 секунди. На презентинг ще се видим и на други събития, като това тук, което е в момента, ще говорим за повече минути повече. Да. Последно думи към аудиторията. Иво, за твоето участие днес, какво ми казал на тези всички, които слушаха и гледаха? Че сте много готини.
Много сте готини, много бъдете здрави и така опитвайте се да правите awareness, който генерира доверие. Но опитвайте се да създавате доверие, защото има нужда. Благодаря ви много. Дългосрочно и нещо, което е стойностно. Така е, че липсват. Да. Благодарим и ние от Серпак, че бяхте днес с нас на този вебинар. Благодарим на целия наш екип за подготовката на вебинара. Ще очакваме следващия месец, когато ще анонсираме скоро нашия следващ гост. Абонирайте се за нашия YouTube канал, за да получавате много нова и полезна информация от нашите видеосерии. Иво, благодаря ти още веднъж за участието и за това, че сподели своя опит и своите мисли с нас. Серпак! Абонирайте се! Чакай, как го правихте? Абонирайте се! Ляво или дясно, зависи. Да, горе, някъде тук по краищата. Хора, много сте готини. Благодаря за вебинара, наистина страшен. Времето за участието беше много полезно, имаше огромен интерес, страшно ценно беше. Благодаря ти. Чао! Чао! Които гледаха и